След дни на мълчание и усмивки, новият здравен министър професор Анна-Мария Борисова обяви плановете си за реформа в здравеопазването. Здравният министър дава срок от 3 месеца за изготвянето на национална здравна карта, която да покаже състоянието на здравната система у нас и кой регион от какво се нуждае. Още за намеренията в репортажа на Талка Симеонова. Първата пресконференция на новия здравен министър разбули загадката къде премиерът е намерил кандидата за този пост и защо двамата са се срещнали на разклон. Премиерът възложил на сътрудниците си да намерят един честен човек, препоръчана била професор Борисова, и Бойко Борисов и се обадил по телефона. И казва: къде сте? Ми казвам: ние сме на вилата. И така, близо до вилата се видяхме. Нещо лошо да се е случило? Аз си почивах на вилата, той нямаше търпение да види един честен човек. След гласуването в парламента вчера, първото нещо, което е направила професор Борисова, било да разпише документите за доставка на ваксини за децата. Така проблемът с забавянето на 5-валентната ваксина за бебетата трябва да се реши. Веднага са спрени обществените поръчки за апаратура. Те ще бъдат възобновени след 3 месеца, когато е готова националната здравна карта и се въведат медицинските стандарти по специалности. И едва когато видиме в кой район на страната ние имаме някаква нужда, някаква необходимост за някакъв конкретен апарат, то ние ще инвестираме, ще го закупиме и в този район тези хора ще го ползват. Аз искам да осигуря всеки болен в България да получи най-добрата диагностика. Машините не слагат диагнози. Диагнозата се слага от човек. Затова основен приоритет на министъра ще бъде да постигне удовлетворение за специалистите, като дори е готова да дебатира с премиера за преразглеждане на предложението му за таван на заплатите в здравеопазването. Има региони, в които няма специалисти. Броят на лекарите намалява. Напишете изречението: всеки ден един лекар напуска България. Сестрите, наричаме ги медицински специалисти. Те са половината от това, което ни трябва. Половината. То е катастрофа. Значи, ако трябва да се прилага стандарта, ни трябва да затвориме болниците. Броят на болниците ще се прецизира, защото преди 10 години те са били 293, а сега са над 400, обясни министърът. Никоя болница няма да бъде затворена. Голямо заглавие. Нито един лекар и медицинска сестра няма да остане на улицата. Голямо заглавие. Така в неподражаемия си стил на общуване с журналистите, професор Анна-Мария Борисова обясняваше действията си за напред. Въпреки вашите усилия да ме извадите от психическо равновесие, не го постигнахте. Просто аз съм, както каза премиера, твърда. Просто ви се усмихвах. Новият здравен министър пожела на репортерите да бъдат професионалисти и изрази надежда, че ще станат приятели.